25-та конференция на Асоциация Сърце Бял Дроб, организирана със съдействието на Медицинския университет Варна, събра над 100 бележити специалисти от страната да обсъдят най-актуалните теми в областта на сърдечно-съдовите и белодробните заболявания. Гореща точка в обсъжданията беше функционалността на мултидисциплинарните екипи в диагностиката и лечението на пациентите поради комплексния характер на тези заболявания. Научната програма започна с уъркшоп за кардиохирурзи и гръдни хирурзи, където млади лекари и студенти имаха възможност да упражнят в условия близки до реалността оперативни техники на симулатор за белодробна хирургия и тренажори за кардиохирургия. Това е пети пореден уъркшоп, който се радва на сериозна популярност сред младите лекари. За мен това е една възможност да упражня това, което съм гледала хирурзите да правят в нашата клиника, което съм чела по учебниците. Сега имам възможност да го упражня на симулатор. Разбира се, имаме възможност да задаваме и въпроси на по-опитните от нас. По този начин ние освояваме техниките в такава контролирана среда, в безопасни условия, където да се подготвим за момента, в който ще прилагаме наученото. Аз винаги съм много щастлив, когато има интерес от млади хора. Още повече между тях се оказа, че има и студенти от трети курс, а тези, които са вече познати лица, това са колеги, които са били студенти, кръжочници, участвали са в тези уъркшопи, а вече са млади хирурзи, специализиращи кардиохирургия, съдова хирургия или гръдна хирургия. Всъщност, в практическото обучение на студентите няма много чисто хирургични занимания. Те, вероятно, имат много упражнения за това как се прислушва сърце, бяла дроб, но чисто хирургични умения и неща, които те гледат по филмите, но не могат да опитат сами, правят тези занимания интересни, защото това е една реална обстановка с реални шевни материали и инструменти, с които се прави това, което се прави в операционната, но по един безопасен начин. Предоставя една възможност да опитам нещо, което ще бъде реално в клиниката. И както каза колегата, нямаме много достъп до тези неща. И да, една уникална възможност в момента. Колко чести трябва да бъдат заниманията на един млад лекар с подобен тип симулатори, за да стане достатъчно обигран и уверен в способност? Колкото по-често, толкова по-добре. Бих казал, ежедневната работа с такъв симулатор може да му даде по-голяма увереност, възможност да манипулира в гръдната клетка, да се чувства спокоен, тъй като тези тренировки трябва да се извършват преди всичко на симулатор, преди да се премине към работа върху пациентите. Тук се прибиват много безценен опит, защото когато се пипнат нещата от първа ръка, това ти дава, нали, преимущество и увереност, когато се срещне, нали, млад лекар с истински пациент. Тук тези уркшопи са най-ценни, предимно за това, защото може да се придобие опит от първа ръка. Клапната хирургия, независимо от навлизането на нови технологии, като транскатетърните клапи, все още остава една от основните операции. Още повече с промяната в характеристиките на населението, т.е. вече има много повече пациенти, които са между 70 и 80, а и над 80 годишни, все по-често става комбинираната патология, там където има исхемична болест на сърцето и аортна клапна патология, например. И може би това са половината от пациентите, които ние оперираме. Така че аортната клапна хирургия остава в полезрението на хирурзите и мисля, ще бъде дълго време още там. Разбира се, много интересни и перспективни са и така наречените клапносъхраняващи операции. Аз не за първи път говоря за тези клапносъхраняващи операции, защото в крайна сметка няма нищо по-добро от това, което природата е направила, нищо по-резистентно на инфекции и на нарушения. Само че понякога трябва малко да им се помогне на тези наши клапи, било то митрални или аортна, за да могат те да функционират отново правилно, за да може сърцето да работи по най-икономичния начин, без да изразходва излишна енергия, да изпомпва два пъти кръвта, която веднъж е изпомпила, тя се е върнала през клапата и така нататък. Тази аорта, която е от гума, доста наподобява на истинска тъкан и всичко е направено наистина много полезно за обучение.
Симулаторът за гръдна хирургия е единствен и е предоставен специално на организаторите за нуждите на уъркшопа. В реално време може да представи на всеки, който работи с него, с реални инструменти, реален енергиен източник, реален съшивател, така че да може да се усети белия дроб, да може с него да се извършат всички манипулации, които в реално време се извършват. Създаден е от наш приятел и колега доктор Штупник. Във времето той ще търпи още развитие, но това, което в момента е предоставил, дава възможност за базисни умения и на специализанти, и на всеки хирург, който иска да се занимава с ендоскопска торакална хирургия. Участието в този уъркшоп ни дава възможност да опитаме и да правим неща, които не са толкова силно застъпени в нашата учебна програма, и като цяло да направим нещо, което е уникално по своя род, именно това да шием аорта, както може да видите в момента, и да се докоснем до симулатор, до граден симулатор, който е изключително важен за всеки бъдещ специалист по гръдна хирургия, съответно и по кардиохирургия.